Българската търговско-промишлена палата съществува вече 115 години. Период, преминал през 3 века, преодолял възхода и паденията на държавата ни, но запазил една постоянна цел – да подпомага развитието на предприемачеството в България, страна, по чиито древни земи от далечното минало са се развивали занаятите и усета към търговията. 5000 години преди Христа тук вече е имало занаятчии и търговци. Едно от доказателствата за това е откритото варненско златно съкровище, първото обработено злато в Европа. В средновековна България се зараждат едни от първите закони, уредби и правила в областта на търговията. Цар Иван Асен II издава своята Дубровнишка грамота още през 1230 година. Това е един от първите международни търговски лицензи в региона. Появяват се и занаятчийски сдружения, едни от първите в Европа. Все доказателства за новаторство и предприемаческия дух, който съществува тук от векове. През 1895 година, по предложение на Иван Евстатиев Гешов, един голям българин, направил много за българската икономика, се приема законът за търговско-индустриалните камари. С него се дава началото на 4 стопански институции в страната – София, Пловдив, Русе и Варна, учредени в един и същи ден и час. Новите институции успяват да съчетаят държавни и частни интереси, което ги превръща в обществено значими, своеобразни стопански парламенти. Свободният предприемачески дух на българите преди и след освобождението е в основата на създаването на търговско-промишлените палати в България. Следва създаването на още 2 камари – в Бургас и Добрич. Днес броят им е вече 28 и покриват всяка област. За регулиране на търговските взаимоотношения важно място в европейската и световната практика заема арбитражния съд и специализираните търговски съдилища. Затова още на втората година от създаването си, през 1897 година, се създава помирителен съд, като така се поставя началото на арбитражния съд. След 1944 година в България настъпват радикални по своя характер политически, икономически и социални промени, засягащи дейността на институции, организации, дружества и други, включително и търговските камари. Те преустановяват своята дейност, тъй като през 1948 година с Закона за народостопанския план собствеността им е национализирана. Държавните приоритети за икономическо преструктуриране и темпово развитие и интегриране в рамките на СИВ налагат възстановяване на Търговската палата, доказала полезността си за развитието на стопанския живот на страната. Ето защо през 1952 година Българската търговска палата, по-късно преименувана в Българска търговско-промишлена палата, е възстановена като наследник на камарите. Дейността на палатата през периода 1952-1989 година е концентрирана в приблизително същите стандартни форми за институционална дейност, съдействие на индустриалните и търговски структури и развитие на външната търговия. Палатата е мостът, по който множество международни правила и стандарти, включени в поредица от издания на Българската търговско-промишлена палата, стигат до стопанските дейци. През 1981 година е възстановен на хартиен носител и регистърът, който палатата е започнала да води. През 1988 година, благодарение на Българската търговско-промишлена палата, се приема закон по модел на Закон за унситрал за международния арбитраж. България е сред първите страни в света приела такъв закон. Сградите на Централната търговска палата са характерни с типичната си архитектура и стил. През годините седалището сменя няколко различни сгради. Всеки ден през днешната сграда на палатата преминават между 150 и 200 души. Българската търговско-промишлена палата е съвременна организация, сертифицирана по ISO 9001-2000. Още през 1990 година палатата бе първата организация в България, която въведе електронен търговски регистър, базиран на опита и със съдействието на Холандия. Регистърът продължава да се усъвършенства. Сега отговаря на най-съвременните изисквания и предлага публична информация за бизнеса, лесно достъпна през интернет. Единният доброволен търговски регистър дава информация за над 52 000 правни субекта.
Ежедневно той се обновява от нашите 32 оператори в Централната палата и в регионалните търговско-промишлени палати в цялата страна. Достъпен е и на английски език. Въз основа на регистъра се издават и заверяват годишно над 25 000 външно-търговски документа на български и чужди езици. Вече над 20 години Българската търговско-промишлена палата води регистъра на търговските представителства на чуждестранни лица. От 1967 година палатата е единствената организация, издаваща и гарантираща АТА карнети в съответствие с Международната конвенция АТА. По този начин всяка година се осигурява безмитното придвижване на стоки за над 5 милиона лева през над 60 страни. Десетки фирми се освобождават от отговорност за неизпълнение или забавено изпълнение на търговски договор, благодарение на издавания от нас сертификат за форс-мажор. Чрез консултантското бюро и даването на преводачески услуги, палатата осигурява комплексно обслужване на своите членове. Към настоящия момент техния брой надвишава 41 000. В библиотеката на палатата се съхраняват повече от 8000 тома литература, касаещи международното и българското търговско право и икономика, и най-големия набор от каталози на износители и вносители от света – над 400. Българската търговско-промишлена палата издава ежеседмичен бюлетин «Инфобизнес» и каталог на износителите. Основател на много международни структури в икономическата област, палатата в кратки срокове напълно възстанови членството си във всички международни организации, достъпни за търговски палати с частно-правен статут. Тя бе приета за асоцииран член на Европалати няколко месеца преди започването на предприсъединителните преговори за членство в Европейския съюз. Палатата членува в много международно признати организации. В резултат на това членовете имат достъп до 46 европейски национални палати, 2000 регионални и местни палати с над 19 милиона предприятия в Европа, 326 световни търговски центрове в 26 страни и 10 търговско-промишлени палати в рамките на Асоциацията на Балканските палати ABC. Извън Европа има подписани общо 120 споразумения за сътрудничество с палати от цял свят. Палатата инициира създаването на търговски палати и клубове, подпомагащи развитието на многостранните и двустранни партньорски взаимоотношения. Много от тях по-настоящем са мощни и уважавани организации. Със своите контакти е отворила вратите за външна търговия на хиляди фирми, участващи в делегации в чужбина и България. Българската търговско-промишлена палата организира панаири и изложения в много от водещите сектори на икономиката. Изложенията Българ медицина, мебел, експо музика, произведено в България и други. И досега палатата е единственият издател на най-пълния календар на изложенията и панаирите в България. През 2007 година Българската търговско-промишлена палата доказа, че е най-голямата работодателска организация в България, с повече работници и повече членове в тях, отколкото останалите 5 признати работодателски организации взети заедно. Палатата обединява фирми, които формират близо половината от брутния вътрешен продукт на страната. Работи в тясно сътрудничество с 98 браншови организации. Вече 11 поредни години изготвя класация на водещите в българската икономика фирми и холдинги. Класация ТОП 100, най-обективната в страната, базирана на официални счетоводни данни. 11 поредни години участва в изследването на Европалати «Бизнес-климатът в Европейския съюз». Българската търговско-промишлена палата участва в създаването и работата на държавно-обществени органи. Последните 20 години палатата възстанови и изгради единна мрежа от 28 регионални търговско-промишлени палати, чрез която осигури равни шансове на фирмите в цялата страна. В последните години палатата акцентира върху развитието на неправителствени организации в различни сектори на икономиката, като инициира и създаде Съвет на браншовите организации. Едни от основните икономически постижения в подкрепа на предприемачеството са:
Намаляване на ставката на корпоративния данък. 1989 година 50%, 1996 година 36%, 2006 година 10%, 1996 година въвеждане на патентния данък. Намаляване на ставката по Закона за облагане доходите на физически лица на 10%, така наречения плосък данък. Снижаване на осигурителната тежест. За 1997 година 35%, за 2000 година 33,6%, за 2010 година 28,6%. Едни от дейностите на палатата са провеждане на обучения и семинари. Голяма част от обученията са предназначени за бъдещи мениджъри, юристи, в това число млади арбитри, като се грижи за навлизането на свежи идеи във фирмите и неправителствените организации. Българската търговско-промишлена палата е домакин на Enterprise Europe Network, което осигурява на българските предприятия опростен достъп до законодателството на Европейския съюз с цел повишаване на конкурентоспособността им и иновационния капацитет. Палатата подпомага европейската интеграция на българските фирми чрез предоставяне на информация за европейски проекти, а също така консултации, с което улеснява ефективното използване на европейските фондове. Българската търговско-промишлена палата разработи процедури и правила за алтернативно разрешаване на спорове, помирение, медиация. От 1988 година палатата е единственият представител на България в международната организация GS1. Това дава възможност фирмите да внедрят и поддържат най-модерни стандарти в управлението на стокови потоци, складова дейност, транспорт, проследяване на продукти и логистика. Ежегодно се връчват награди за принос при постигане целите и задачите на палатата, на фирми показали добри финансови резултати, медии, браншови организации, посланници и търговски представители. Българската търговско-промишлена палата е първата българска организация лауреат в категорията правителствени и неправителствени организации на американския конкурс Computer World Honors Program 2006, в чието жури участват директорите на първите 100 IT компании в света. Защо е предимство да си член на Българската търговско-промишлена палата? Ние представляваме интересите на бизнеса в страната. Чрез нас можете да намерите търговски партньори, организираме делегации и международни срещи, регистрираме активните и амбициозни фирми, улесняваме чуждестранните инвеститори. Освен това извършваме GS1 стандартизация, съставяме и поддържаме търговски регистър и издаваме надеждни официални удостоверения за състоянието на действащите фирми в България. Проучваме партньори на нашите фирми в чужбина, в която и да е страна. Всичко, което прави Българската търговско-промишлена палата, има една основна водеща цел – да бъде в услуга на бизнеса. Прави го вече 115 години, прави го в момента и ще продължи да го прави за в бъдеще.